Знаете ли, че осветени с невидимата ултравиолетова светлина, някои минерали могат да светят в неземни цветове? Това красиво явление се нарича флуоресценция. Явление, при което дадено вещество абсорбира светлина, а след това я излъчва с по-голяма дължина на вълната. Флуоресценцията е получила името си от минерала флуорит. Наблюдавана е за първи път от Джордж Сокс през 1852. При нея светенето на минерала изчезва веднага след прекъсване на ултравиолетовата светлина. Във витрина Е119 са експонирали материали, които реагират на ултравиолетова светлина. Посетителят сам включва автоматична смяна на светлината. Видимата светлина се сменя с дълговълнова ултравиолетова, последвана от късовълнова, и след това едновременно дълговълнова и късовълнова ултравиолетова светлина. Това дава възможност да се види, че минералите имат различна реакция на ултравиолетовата светлина. Например, при дълговълнова ултравиолетова светлина скаполитът свети златно-жълто, а содалитът – оранжево. При късовълнова светлина те практически не светят. Обратното – шеелитът и баратовитът не реагират на дълговълнова светлина, но грейват в светло-синьо при късовълнова ултравиолетова светлина. Вилемитът свети в електрическо жълто-зелено и при двата вида ултравиолетова светлина, а токтопитът е жълто-оранжев при дълговълнова и наситено-червен при късовълнова ултравиолетова светлина. След угасване на ултравиолетовата светлина, гипсът от Марица изток фосфоресцира, т.е. продължава да свети още няколко секунди.